Здравейте, аз съм Шарох и Екси. В днешното видео на GTA 5 ще видите две много яки състезания с една малка изненада. Преди да започнем, искам да благодаря на ZombieG, че подкрепя това видео и освен това не забравяйте да използвате нашите промокодове в техния сайт, именно промокода PACTATECH за 3% отстъпка на техника и промокода PACTA за 10% на всичко останало. Добре. Ще палим ракетите на Коледа! Let's go! 3, 2, 1. Пум! О! Хлъзга се! Еха! Чакайте малко, че излизам от пътя. Абе, трябва ли да се засилам толкова? Ами, не знам дали трябва, но аз предположих, че трябва. И, ключове, бушчето! Оле-ле-ле-ле-ле! Не забравяй, че сега е сняг! Оле-ле, оле-ле, оле-ле! Добре, направихме го. Буст, майка! Let's go! Оле-ле, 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 излитаме! Уху! И това беше през онова, нали? Вижте само през какво излязох. О, не. То пич иска да ми изпревари. Истиняче! Далеч от мен. Не. Сега пък какво направих аз? Не мога да разбера. Аааа, няма спирка! А, не! Бази тъпия сняг. О-оу, не трябваше да го буствам. И той се фърли. Брат, не трябва да бустваме. Аааа, файер рейс, дитай! Айде и пусти нячето. Чакай бе, колко пъти бе? А това е... А, добре. Ах, този сняг гаден е, бати номера ни направи. А бях първи. Нят, то няма спирка. За жалост е така. Сега къде отиваме? А, нагоре, добре. Направихме първата обиколка. Състезанието е яко според мен. Така. Тука се държа ето и не го пускам. Дано някой друг изхвърчи така пък. Аз забравих къде беше. Ами си припомня като падна още веднъж. Така, и тука. Не пускам. И газ! Тук има мантинели и е лесно. Така че дори да падна няма никакъв проблем. В смисъл дори да се бутна, де. Е сега газ! Сега още веднъж. И ето тук май беше. Не, тук е скока. Вижте от какво излизам. Така. Ако падна пред някой, тия ще е много яко. Давам де, давам. Какво да напрача така? Оооо! Не, приятелче! Така, успях да запазя баланс и вече съм втори! Уху! Сега ще включа бучето и... Не! Не цъкнах го без дискам! Хоу! Не, защо бях първи? Без дискам го натиснах! Пръста ми се изхлъзна! Какво стана, бе? Как изфърча толкова? Оф, тъпия пръст ми се хлъзна, бе! А можех да съм първи! Тем! Еба ти фела направих! Натисна го без искам, какво да... 3, 2, 1... Let's go! Една обиколка... 6 мили... Някакво нереално... Сега ще го видим. О, изпреварят ме. Фак. Така, като ми вземат от буста. Стой сам, радни. Не искам да се бутаме. Не искам да се бутам с никой. Просто направете път. Малек как остана. Ох, какво е това нещо? Хеликоптер! И сега кола! О! Какво? Аз защо влязох от тук, не знам. Кога ще ми е колата? Аз не мога да карам хеликоптери!
Аз си мислих, че това е със самолетчета. То не че самолет мога да карам. Оле-ле, мале. Много яко, но доста трудно състезание. Как се движите толкова ниско, бе? Еба си барзаците. Фархекса садна. Садер! Защо летна, бе? О, време за колички. Така. Хайде! О, втори съм, той се удари. Сега пък самолет. Оле-ле, мале. Оле-ле, мале. Така. Чакайте, че аз съм малко некадърен. О, сега пък мотор! Аз ли ще бъда по-бърз? Е, аз май се прецаках от тази страна. Май се прецаках от тази страна, не знам. А, не, не съм се. Много яко състезание. Тия са уникални направени. С хикса си включвам крилцата. Окей, пиришки крилца. Ще трябва ли да ги включа или не? Както гледам, май не. Ух, помислих, че ще падна. Задържах се. Оле-ле! А чакай, той е там, той е там! Абе, това си чист хеликоптер, бе. Самолет се та. Еба си, якото мотор, че аз не знаех, че има буст. Хайде да политам отново този път със самолетче. Оле-ле! Какъв е пък това сега? Мале, мале, мале. Харесва ли ви? Предполагам да. Охой, крадец. Чакай да не се сблъскаме, защото... Ще стане лошичко. Първи съм, първи съм. Прониквам. Не, нет. Отказвам да ме буташ. Оле, оле, лека ще го взема. О, взех го. О, край, това не мога да го взема. Това не мога да го взема. Какво направих аз, бе? А, карам обратно! Е, край, това вече, това вече... Не! Не! Добре, трети съм.